Най-дълго управлявалият кмет в България скоро ще отбележи половин век на власт. Той има зад гърба си цели 15 мандата и преди седмица, още на първи тур, беше избран за 16-ти. С кмета на село Брягово сега ни среща Димитър Иванов. Митко, здравей! Здравейте от хасковското село Брягово. Ето това зад мен е сградата на кметството. Близо половин век, представете си какво означава това да си на власт в тази сграда. Ето го кмета рекордьор Делчо Митев. Честито най-напред нов 16-ти мандат. Да уточним всъщност кога започна вашата кариера в местната власт. В 1976 година, месец декември, на 13 декември. На колко години бяхте тогава? 26. Общо взето, почти целият път минава в кметуване. Да, почти целият ми жизнен път до сега, до този момент, ми е минало в кметуване на кметство Брягово или пък на територията, казвам, на Брягово. Всъщност, нека кажем, че първите мандати са били по-кратки. Ако някой започне да прави сметка на броя на мандатите на годините, те са били изчислявани по друг начин. Сега обаче, ако направим една равносметка, кое не успяхте да направите, за да поискате нов мандат? Какво ще правите в този? Ами, основната ми задача, която се така насочи да решаваме този мандат, това е първа и основна задача за мен, е решаването на проблема с питейната вода в Брягово. Нека кажем, че тя в момента е забранена за пиене. Дори тук до нас има водоноска, от която хората идват да си пълнят вода. Защо всъщност водата в Брягово я има, но не може да се ползва? Ами, защото е с голямо завишение на манган. От нашата помпена станция взимат още 6 села, които са от 3 различни общини. Хасковска, Хармалийска и Симеоновградска. А при нас, тъй като помпената станция е изградена на територията на Брягово и ние сме най-близко, при нас самото количество на манган е в най-високи проценти. Селските кметове обаче, общо взето от тях нищо не зависи, особено пък що се отнася до водата, която е приоритет на държавата. Какъв е варианта да бъде решен този проблем тогава? Ами, повече настояване пред институциите, казвам. Повече настояване пред ВИК холдинга, пред Министерството на регионалното развитие. Повече ходене, повече настояване, повече притеснявания ръководството на ВИК Хаско. Ако трябва по-модерно да го кажем, лобиране. Да, така е, лобиране, за да може този проблем да се реши час по-скоро. При нас той е заложен в плана на ВИК холдинг, но дано през този мандат да намери реализация, да можем да го решим този проблем, защото той е номер едно по важност за нас в Брягово. В петък предстои клетвата на новоизбраните кметове на Общинския съвет в Хасково. Казахте ми, че вече сте си подготвили предложения към местния парламент за решаване на част от проблемите и в останалите населени места, и тук. Да, подготвени сме го това предложение. То е едно от моите виждания, които за подобряване е цяло и работата на кметствата в община Хасково и може би на национално значение, но основното е всички общински съветници, които ще закълнат начало с кмета и кметовите на кметства и кметски наместници, които ще има сигурно през този период, този мандат. На първо место това трябва да има по-голяма свобода в финансите на даденото кметство. Ако искаме един кмет, който е дошъл с определена програма, с определено виждане за развитие на даденото населено място, естествено, трябва да бъдат заложени самостоятелни средства, които самостоятелни средства на базата на проекти, на базата на по-малки проекти, които варират до 5-10 хиляди лева, да може той като така негова собствена инициатива да ги решава. Онези, които са големите капиталовите разходи, вече нека да останат в изпълнение. Да се моли за всяко нещо на общинския кмет. Да, точно така. Не бива да се моли. След това, това е до инициатива на кмета на кметството, който ако някой иска и да работи, естествено да му се даде тази възможност да работи и да прави това, което той си го е планирал. Добре, пожелавам ви успех в следващия 16-ти мандат. След 4 години за 17-ти може би ще се видим. Това е от село Брягово. Благодарим ти, Митко, за това включване.